те са се почнали вече чисто голи вътре в кабинката, смисъл. Какво мислиш за баловете в България? Броят го за един от най-важните моменти в живота ти. Не, но да. Хилядите флакони, райски газ и балони навсякъде. Изключвам счупени бутилки алкохол навсякъде в средата на обяд, брат. Аз като цяло нито пия, нито употребявам дрога. Ти мислиш, че баловете са просто така хвърлени пари на вятъра? За мен лично са хвърлени пари на вятър, защото това нещо не е нещо, което ми е важно в живота, поне на мене. Ами разкажи някаква интересна история от балата. По едно време отивам до тоалетната. Какво заварвам в тоалетната, брат? Те са се почнали вече чисто голи вътре в кабинката, смисъл. Аз просто седях и бях Как беше облечен на бала? не само Отишъл си с колело на бала?